Близо 500 000 души излязоха на улиците на Барселона, призовавайки правителството да приеме повече бежанци в Европа. Протестът беше организиран от граждански организации. Настояваме всички правителства да приемат хилядите хора, чакащи на европейските граници. Настояваме и да подобрят качеството на живот на тези мигранти, които вече живеят тук, в Испания. Организаторите на протеста предлагат гражданите, организациите и институциите в Каталуния да работят заедно и да изискат от испанското правителство и Европейската комисия да приемат повече бежанци и жертви на война. Хората могат да ни помогнат да забравим за болката, която изпитваме, когато се сещаме за близките си в Сирия. Мислете за нас като за хора, а не като криза. Ние не сме криза и не сме дошли тук да крадем къщите и работите на хората. Дошли сме, за да живеем на по-сигурно място, понеже в Сирия е опасно. До момента страната е приела едва 1100 бежанци. През септември 2015 година испанското правителство обеща да приеме 17 337 мигранти за периода от 2 години. 15 888 от лагери в Италия и Гърция, както и 1449 от Турция и Либия.